Понякога срещаш хора, които могат да те наранят без дори да мигнат. Хора, които ще влязат в живота ти като приятели, а после ще се окажат най-големият урок, който някога си получавал. Ще те накарат да се чувстваш виновен за болката, която те са ти причинили. Ще обърнат всичко така, че ти да изглеждаш като проблемът, а те като жертвите. И най-ироничното е, че точно тези хора очакват от теб извинение за нещо, което никога не си направил, но истината е проста: не дължиш извинение за чужди грехове. Не дължиш обяснение за това, че си се защитил. Понякога най-голямата победа е просто да си тръгнеш и да оставиш хората сами да се давят в собствените си лъжи. Ти продължи напред, защото не всеки заслужава място в сърцето ти. Благодаря, че гледа. Ако видеото те е докоснало, харесай и абонирай се за канала ми и пиши в коментарите какво искаш да бъде следващото видео. Нов клип всеки ден, не го пропускай.